Здравейте! Днес ще разгледаме защо данъчната грамотност е толкова важна. Данъчната грамотност ни помага да управляваме финансовите си ресурси по-ефективно и да избегнем ненужни разходи. Личната увереност в данъчната система може да ви помогне да вземате по-добри бизнес решения. Присъединете се към семинарите на магистър Диксит и ще научите всичко необходимо от експерти и ще получите практически съвети. Не чакайте! Искате ли да разширите своите данъчни знания? Присъединете се към семинарите на магистър Диксит. Когато разбирате данъчната система, се чувствате по-уверени при вземането на финансови решения. При нас ще научиш всичко необходимо от експертите адвокат Росен Русков, Димитър Войнов, адвокат Зорница Димитрова, Теодора Дичева и ще получиш практични съвети. Запиши се днес и успехът ще е на твоя страна. С правилните знания можеш да избегнеш сериозни финансови грешки и да спестиш време. Семинарите на магистър Диксит са за теб. Не ги пропускай!